Здравейте хора, днес ще играм CS16 с Васил Гатев и на C по-брутално. Ей, за това по... Уф, той някой ме е цепил в гръбцата нещо. Ах ти! Станал съм по-добър от преди. Гледайте ми клиповете в канала Божидар Големански и ще видите колко съм слаб. Ах, убиха ме с калашница. Снайпери са! Ама пилешки, о да. Ей, сега ще ги направим на келеш. Аз снимам ли? Мали колко съм тук. Що на CS не ми става да Знаеш снимам? колкото е? Колкото ги обиждаш, ай всеки едно. Тук един се пробва сам с нож. Мали, той бил зад мен, гати циганчето. Айде ти се не види на бахта. Ох не, АВП. И превключи на АМК. Това се стримейка. Айде бе, гати! На трията ти какво се докарахме с това? Ние се спомняме и те ни убиват. Като след... Айде бе! Къде отиде бе? Гати ма. На 12 кърса. Умря ли бе? Да. Не, аз го върхната. Ласка! Малкия дай. Значи аз умрях. Браво на мене. Айде бе, мангали. Честно е, моля ти. Скака дор далече му уби. Васе тук са на спам. В мега гънге. Васе Спасти! Изпрати някакъв нов. Това е кеф. Газ дисконектвам. Мега гейминг, гън гейм, меле? Има само двама човека, добре. Изпращаш ли ме го? Чакай. Айде бе. Бас. Не, тъй! Не мога. Остави. Готово! Както сървър е. CS Mega Gaming, Gun Game, меле. Аз влизам вътре, влизам от терориста, ако ми зарежи. Чакай, зарежда ми. Още ми зарежда. Още ми зарежда. Все още ми зарежда. Влизам от терористата. От терористата съм. Гати какадора как изглежда. Картечницата. Имам 0 кила и един тъп снайпер. Както? Пилешки. Нямам нито един кил. Аз чакам другите да ме спасат. Не мога да джойна от тоя. От кой? Ами влиза от контра. Не ми дава да влезна в този тъп сървър. Ей, сега снимам клип. Гати тъпия снайпер. За нищо не става. Не ми гледай. Аз съм от терористата. Значи джойна. Добре. Аз съм за теб. Аз съм до теб. Васил, гате, вълиш ли ще? Не. Отиде си в този сървър, бе. Кой? Дай, ти не си. Аз не става за малко, гате не купи. Добре, пращам ти го наново. Ти в кой сървър си влезна? Сети го, намери го. Браво. Аз сега влизам наново вътре. Каза CS Mega Gaming. Gun Game меле. Има двама човека вътре и аз влизам от теористата. И сега да не съм с този тъп снайпер, дето вкарва мизерен 61 демидж. По-добре да си взема калашник. Аз съм от терористата.
Чакай, че на мен не е заребил. Добре. Йоо! Аз съм от турищата. Текстър пак. Какъв текстчер пак да гони тебе, бе? Какъв текстурен пакет да гони, бе? Какъв да пак да гони? Но виж как ти изглежда емката. А, ти имаш емка? Ще ме бъдеш. Колко кила имаш? Според теб, Нула. апка. Глей го! Аз ги свалям на малко кръв и другите ги убиват. Вече имаш един кил 100%. Ако имаш емка, няма как да не си направил един кил. Пампо! Есть един кил! Аз имам един кил. Остават ми още 20, ще взема много оръжие. Ах не! Какъв шот в главата му забих! Бум! Не ме учи. Не успях. Оф, това е много скъпо. Снайпер. Още един кил. Да, бе, аз го учих в главата. Другите го свалят. Имам много готино оръжие. След това се доближа. Убих го! На мен не ми сменя оръжие. Ти къде са, бе? Що много ясно, че ти ще правиш килове? Ти имаш крейг. Ага. О, да! Емка! С хедшот. Го убих. Боров, ти вече имаш емка, че си. Емката е по-яка. И що съм левак? На 60 кръв съм. Все едно да му учат със ония мизерния снайпер. Кръвко! Ах, не бе, много бърз. От лявата страна нещо не ми изглежда добре. Ама съм задобрял. Какво не мога да покарам. Както виждаш. Йоо, през стената му забих един кетчъп. О, аз съм слаб. Аз свалих един. Оле, не е имало и някакъв гръб. И съм се стъпил с капана. Снайпер. И пък някой тъпанар ма закла и тък му взех калашник. Аз съм 7. Шшш. Йо. Браво. Мен ме върнаха с това. Аз ви... Не мога да го пия. Не викай така пред камерата, е. Аз съм от терористата. Чакай, че на мен ми заби. Кажи на брат си. Кажи на брат си. Никой не може да го пие. Това е най-трудно. И аз съм от терориста. Колю терориста. Ти си, защо си другия? А не от този. Терорист. Паднах долу в канала. Нещо много ме дразни той. Престани така! Мама ти каза, ако не можеш да играеш, не играй. И не мога. Не мога да го пиеш, като се видаш като... О, да! О, Да, да! да му се не види, откраднаме килове, боже. Скетча, Аз да. съм меси от конкурса, защото искам да се бие. Аре, не мога. Фали ли е контрата? Двама на двама сме. Направи тушо. С пищаци сме. Да. Убили го. Как главата? Заби му главата, заби му главата. Е, искам да откраднем киловете. И какво направим, че си слаб? Аз съм с заглушителя. Тактика. Къде го бомба? Престани да ми открадваш киловете.
Ах, то вече ме свали. Какво направи, че съм добър? Ох, не. Ето го, нашия момче. Нашето момче. Изглежда, че съм изхабил само един път. Ах, не Фатмагио. Да ти занимите! Те имат дигали. Бабон! Имам такова пистолет, ще се запуща. Аз имам дигъл. Аз зареждам. И ме фанаха. Тралала! Тралала, бе. Италяно море. Убиха ме, бе. Ама, го говори. Аз ги цигам. Перфектно говориш италиански. Що сега намерих да зареждам? Оле, не. Много съм слаб, бе. Много са силни, признай ги. И то дигъл в лявата ръка просто ми се сипва. Аз съм по-силен от теб. Тъй. Не си. Паднах в канала, бе. И аз искам да падна в канала. На дупката. Ма падай в канала, като е, харе! Искам да падна в канала. Аз го свалих малко, имам помпа, бе. Стига. Аз съм помпа. И аз съм за теб. Имам 6 кила. А ти 4. Винаги са дели от 2 кила. Бум! Бум! Отмъстих. Ах! Убили се. Да, тук няма в канала. Има на спауна. Са надградили двама. Сигурно. Ама не падна в канала този път. Ама те са трима, бе. Да, един апък. Братичка! Да, бе. Ние ги убихме. Това е един, който си е купил кит, да. Оле, не. Кабълчика, не можеш да ми кажеш, моето момче, какво да правя, брат. Няма да ме. Оф, нагалила, много ясно. Може ти сега да ми кажеш, братле. Кърсихте на голямата свиня. Няма ти сега. Тогава в кинефа си сега. В кенефа съм сега. Няма ти сега. Значи в кинефа си сега. Да се не Айди, бих, бе. аз за твърдо. Ама, имат калашници, бе.